Добро утро, приятели! Днес сме се подготвили с специално вегетарианско меню, подходящо за пости и най-важното, менюто е много вкусно и здравословно. За това ще ни помогне Запрян Костадинов. Той е собственик на ресторант Кринг и един от големите специалисти в България на тема здравословно хранене и приготвяне на ястия без животински продукти. Добре дошъл! Добре заваря. Надявам се, че най-накрая ще можем да сготвим за нашите зрители и да им помогнем в избора на ястия за постното меню. Добре. Днес ще покажем една рецепта. Значи, този продукт, който ще използваме, сайтън, се казва, той идва от Китай, там будисти, монаси, такива, имат много свободно време, играли се с продуктите, направили се го, прави се от брашново принцип. Сайтан. Да, това е макробиотичното му за име. То е съставено от две думи, взети са по една сричка и се е получил сайтан. Иначе на китайски сигурно над 30 варианта, зависимо от това колко време се вари и каква форма се преди, над 30-40 варианта. Този продукт откъде го намираме? Има ли го в нашата страна? По принцип го има по диетичните магазини, но и в интернет има страшно много информация как човек може да си го направи, стига да има свободно време. Сега ще ползваме готов продукт. Готов продукт, да, от който ще направим сайтън по карибски. Значи аз съм взел една рецепта, в смисъл те рецептите отдавна са измислени повечето. Просто замествам месото с сайтън, защото има подобна структура. Така че сега ще направим сайтън. Никой няма да страда. И вегетарианците, и почитателите на месото. Да. Добре. Какво е необходимо за тази гозба по карибски в наш вариант? Значи повечето са подправки, които са, значи ние си ги знаем, индийско орехче, канела, лют пипер, кимьон. Това са, с което ще вкусим и соев сос, с което ще вкусим сайтъна. А пък отделно за това, което ще ни е като гарнитура, тази чиния с хубави плодове. В случай съм използвал круши, грозде, портокал и авокадо. И понеже стана много информацията, аз предлагам по същество да преминем към готвенето и ще допълваме каквото е необходимо. Значи вземем тук или къде да го? Където решиш, да, при теб. Нарязвам го на парчета, подобно да изглежда на месо. Но то по-скоро изглежда на пълнозърнеста питка. Okay. Но сега вече започна да наподобява структурата на шоу. Сега може би, ако правим само една порция, може да го вземем това, да го вкусим с соев сос. Значи приблизително, да. Okay. Да, една, две, три, може. Може да направим повече. Аз за това сме направил повече. Изделията са вкусно месо. Така го нарязвам. Нали? Да, понеже се занимавам с тези неща и постоянно с страшно много фирми контактувам, които се занимават и правят колбаси, хлябови, на различни неща, така че нещата са достигнали такива толкова модерни състави, че общо взето не се използват животински продукти, като се правят колбаси или примерно. Аз самия скоро си направих телешки салам без грам никакво месо, така че... Донеси една палка. После питаме. Да. Ние. Добре. Просто за атракция, за самото там място. Да, много ще съм да опитам този телешки салам. Да, така. Какво ли не се случва? Да, и след това малко така го притискаме, за да може... Общо взето количеството на соевия сос е примерно на 100 грама 10 грама. На 100 грама сайтън 10 грама соев сос, то е така. След това нещо, само че... А този продукт се накисва с вода, той се продава сушен и се... Продава се в принцип в готови форми, в смисъл ето така вече приготвено, вкусено, за да може хората да го... за директна консумация се продава в България. И сега започваме с подправките. Пак ще го върна там, за да ги... Да кажем още нещо важно. Да. Това е продукт на основата на соя, нали? Не, това е жито. Жито? Да, това от брашно се прави фактически. Добре. Приблизително. Явно не разбрах. Достатъчно ясно. От сайтъна се прави от жито. Да, значи... Това е житен протеин. Ако искаш кръпа да си подсушиш ръцете. И сега почваме от подправките. Щом се прави от жито, значи си е като хляб. Нечистето го няма, това е разликата, останал е само протеина и то затова стои така. И фактически аз съм просто така ги, като мариноване нещо. Обикновено това нещо като се направи, трябва да постои известно време. Сухото мариноване? Да. Сега какво слагаш? Кимьон? Кимьон, че слагам, сега сложим това е индийско орехче. И сега последното е от канелата. Аз не слагам много мъничко, защото тя е
което примерно ми прави впечатление в аюрведа, когато ползват канела, те не слагат самите канелени пръчки, не използват нито така. А в мазнината, в горещо месо слагат канените пръчки, да пуснат аромата и после тази мазнина я ползват. Така използват аромата, а не ползват качество, защото всеки един продукт си има определено качество, което работи върху организма. Както билките или лекарствата са съставени от билки, а пък подправките те са билки, така че... Да, понеже спомена аюрведа, да кажа на зрителите, които вероятно не са чували този термин, това са правила за хранене, които са създадени още в древността в Индия и в днешно време намират все по-голяма популярност. Има филми на тази тематика. Да пържим ли? Да, сега слагаме мазнинка. Олио ли предпочиташ? Много малко? По принцип сайта на търпи, тъй като той няма да пъме почти никакво количество от мазна, така че да има ще е добре. Мисля, ще като за пържоли да се примерно, позапържат. Сега ги слагаме парченцата. Много интересно. А колко време, само да кажем, трябва да престоят с подправките тези? Значи колкото, ако гониме по-силен вкус на... Забрахме лютия пипер. Не сме, щом сега се сещаш. Да. Ако ги бяхме изпържили без пипер, вече сме забравили. Да, окей. Пак го замесваме малко. Все малко се слага. Значи, зависимо от това какво се търси, нали, като човека, който си го прави. Дали обича да е повече люто, ще сложи повече лют пипер. Ако обича повече аромата на кимион, ще сложи от него. Обича повече индийско орехче. Значи, ние правим една стандартна рецепта. Вече, когато човек си прави сам вкъщи ястието, той си преценява според неговите хранителни качества, които искат да добият от храната. По колко време пържим? Това е много мъничко, просто само да се така по над 2 минути на страна. Може да е по-слабо. Да намалим вече. През това време ще трябва да направим полукчетата. Те са малко по-специфични, защото сега като ги нарежеме на купчета, трябва да ги овкусиме. Така съм приготвил някои неща. Добре, тогава изплакваме дъската, този сайтан. Той вече не трябва. Махаме. Изплакваме дъската. Ти, ако искаш, изведи първите изделия, докато аз съм на мивката. Значи е така, като малко по-препържено, по-приятно като усещане. Ти една красива чиния. Значи тук ще ги подредим. С пепел. Да, супер. Символика. Да. Френската кухня. Да, обичам. Да, тя е най-силната. Ако искаш, аз мога да продължа за спърженето. Добре, да нарежем плотчетата. Да, за да довършим започнатото. И как ще ги наречем? Сайтан по карибски? Карибски, да, защото рецептата си е такава по карибски. И значи какво взимаме плодовете, нарязваме ги на... Чистваме ги. Мога да взема... Да, може. Нарязваме ги на купчета. Портокала ще го почистя. На филенца ще го нарежа. Да. Круша, портокал. Да. Използвам продукти, които се намират на нашия пазар, иначе самата рецепта беше с много по-примерно екзотични продукти. Едното е манго, то също го има на пазара. Да. Папая, ако не се лъжи, нещо подобно. Да, които са ти пише и за карибския басейн. Точно. Там са без пари почти. Да, нашия сайт по карибски ще е малко по-български. Аз мисля, че е много ценно, когато човек успее да адаптира чужда рецепта за българския вкус. Така само печелим. Разнообразяваме менюто и усещаме нови вкусове. Режа на сегменти портокала, за да още по-вкусно. Това ще го маринуваме сега, като сложим лимоновия сок и кориандър, малко магдалнушки ще нарежем, ще направим една марината, в която тези плодове да постоят, да могат да поемат част от аромата. Те са готови. Да. Малко им трябва. Да, наистина. Много ароматно. Много ароматен продукт. Готови сме. Плодовете вече са готови също. Плодовете са нарязани. Сега ще ги вкусиме. Вземе един лимон да изтискаме, да изцедиме. Сок. Значи сега в случая плодовете сме ги нарязали на купчета, някои нивички, различни форми, добавили сме ги. Сега трябва
рецептата, която използваме кориандър смлян. Мисля, оригиналната рецепта е с листа от кари. Ако някой от това кориандър, ако някой си намери листа от кориандър, може да ги ползва. В случай като ние ще ползваме магданоз, смлян кориандър и малко канел, който ще даде същия вкус, така че няма да загубим. Аз ще вкуся зеленчуците, т.е. плодовете. Да, плодовете. Гарнитурата. Гарнитурата. Да. Лимончето добре само с сок. Да, искаш ли да ти дам ето това приспособление? Добре. Малко канела каза, нали? Да. Така. За малко да престои 10 на минути, да може да поеме ароматите. И сервираме. Да. С нарязан магданоз. Да, нарязан магданоз, да. Добре. Как вече казахме, това е сайтан по-карибски. Да. Чудесна рецепта. Да. Хранителна. Грозде, авокадо, портокали. Но най-добре е да видите точните съставки и след това продължаваме да готвим здравословни ястия. Сайтан по-карибски. За 4 порции. 600 грама сайтан. 2 купи микс от пресни плодове. Круши, грозде, портокал, авокадо. 1 супена лъжица смлян кориандър с пресен магданоз, ситно нарязан. 1-2 чайни лъжици прясно изцеден сок от лимон. За микса от подправки. 4 чайни лъжици смляно индийско орехче. 4 чайни лъжици фино смлян кимион. 4 чайни лъжици чесън на прах. 3 чайни лъжици канела на прах. Половин чайна лъжица лют червен пипер. В средно голяма купа смесваме плодовете. Покриваме купата и я прибираме в хладилник. В друг съд смесваме всички подправки. Нарязваме сайтана на филии и добавяме микса. Пържим в малко мазнина или на скара по 2-3 минути от всяка страна. Сервираме с гарнитура от добре охладени пресни плодове. Продължаваме да представяме рецептите на Запрян Костадинов, специалист в здравословното хранене и най-вече ястията на растителна основа. Да, значи сега ще направим една супа, която е в случая от тиква. Тиквата обикновено се използва, ние се използваме като за баници, такива подобни неща. Да, и с захар и мляко. Така, в случай ще направим тиква, морков и целина. И накрая към цялата супа ще добавим вместо крутон или нещо, което да е, защото тя е крем супа, ще добавим орехчето, което ще ги изпечеме. Така и сега започваме да се нарежем на дребно, тъй като тя е крем супа, няма да просто... Добре. Няма да отнеме така време и много философия за приготвянето, някакви определени техники. В случая ползвам 3 зеленчука, понеже на организъма така е съставен, че той не разпознава чак толкова много неща, когато се храни. За по-лесното смилане, това го взех така го прочетах в една книга от там манастира Шаолин, как се хранат, тъй като ме интересува всичко за храната ме интересува. А те на едно ядене използват около 3 зеленчука, само така по този начин храната за около час се смила, така че обикновено ние като си хапнем искаме да се наспиме после хубаво. Това е защото организъма има нужда от... Организъма ни слага в тяло на покой, за да може да смеля храната, цялата енергия отива в стомаха. Ако ядеме храна, която няма нужда да използва енергията на организъма, тя директно влиза в кръвта и ни дава сила и тогава не сме изморени. В резюме, хапваме по-малко и често или не? Хапваме свежа приготвена храна в нормално количество, малко примерно. И не много продукти наведнъж, което означава, че след яденето не се чувстваме уморени, ободрени, може да продължим да си вършим работата. И там, примерно, най-възрастният, който там от манастира казва, направи 100 крачки след ядене, за да живееш 100 години, а не да легнеш да си почиваш. Така че това са си природни правила, които те си ги използват. Аз надмирам всякакви такива правила, които ни дават дълголетие. Да, имат хората основания, в крайна сметка. Сега слагаме нещата на тенджер. Знаем, че издържат стол да разстояга. Повече, да. По-образно казвано. Да. Наистина виждали сте тези монаси, какви ли не
свръх сили имате едва ли не. Всичко е въпрос на хранене. Да запържим ли трябва за хранене? Не, само направо варим. Нищо смисъл. Рецептата е страшно лесна, защото всичко, което се приготвя, има процес само варене. Не използваме мазнина, както забелязвате, това няма да промени супата, няма да направи по-невкусно. Ето дай, направо тук да ги изсипем. Обикновено в аюрведа се използва, накрая се слага мазнина и сол в едно ядене, когато, примерно, от сорта на супата, когато. Иначе, обикновената кухня си ги слагаме в началото, в случай ще сложим накрая, така ще успеем да запазим качеството на продуктите, които накрая са. Накрая, накрая ще добавим нещата. Сега тук е малко орехчета. Тях ще си изберем и може в принцип целите да се... Малко ще ги почистим, защото не са точно както трябва. И да ги изчистим от черупчики? Да, нещо да няма, да не штракне и после малко ще ги запечем на едно тиганче без мазнинка. Ето има джакпот. Първото препятствие. Да, може да ги сипем направо. Добре. Изчистваме и като сварим зеленчуците ги пасираме, както разбрахте. Да. Тогава солим. Точно така. Орехчета сега ще ги запечем в тиган. В едно тиганче, което също е лесно. Пак няма мазнина, не ползваме нищо. Само да преде аромат и вкусно. Ето така в загретия тиган ще ги изпечем. Ще взема пасатор да пасираме зеленчуците. Добре. Сол казахме накрая. Не, като всичко е готово и тогава вече го правим. Накрая на... Добре. На последното. Разбърквам да не загорят ядките. Готов съм. Сега? И сега слагаме в една купа. И това ще ни е фактически орехите ще се въде, като ще заимстваме, така ще замениме кротончета в случая. С ореха какво правим? Добре, значи има един вариант. Не, ако кажеш, че без сол, аз не... Сега добавяме. Да. Сега ще добавим от тази смеска. Това си сушени зеленчуци, които, в смисъл, в тях има морска сол, фруктоза, целена морков и лук. Ти ли си ги произвеждаш? Да, ние си ги сушиме просто и ги използваме вместо готовите, които ги в магазините, поради проста причина, че знаем качеството на продукта, така сме по-сигурни. Значи използваме сушени зеленчуци с сол? Точно, да. И фруктоза, плодова захар. Много интересна рецептура. Да. Аз ще опитам все пак, защото... Да. Другото е, ако човек ги няма тия неща, примерно няма как си ги намери, макар че ги има по здравословните магазини диетични, има такива подобни сушени зеленчуци, може да използва примерно морска сол, ако иска или така. Например, интересното, което ако човек се храни, използва храната морска сол, няма остатъчна вода и да речем някой, който е по-пълен, ако почне да се храни, да използва морска сол вместо обикновената. Да, слушам те, но това беше сервиране. Остатъчната вода изчезва от организма, просто излиза. Обикновената сол я задържа. И ако човек, примерно, пък спортува, защото аз така малко се занимавам и с спорт от време, любителски, просто тогава трябва да употребя обикновена сол, тогава организъма задържа водата, да не се дехидратира организъм. И това са такива разни природни правила. За миг се разсеях от аромата на супата. Може да съм изпуснал някои от ценните съвети, те наистина са такива. Обаче това е наистина чудесна супа. Можем да си подправим простата супа и с домашната вегета, нали? Да. Домашните тези зеленчукови подправки, които хората си правят. Кротончетата за случая. Да, слагаме ги така френско подреждане, така викаме. Френско, да. Лежи както падне. Това е стила. Един колега готвач така спраши на веде. Как се прави тази салата? Вика е така много просто. Взимаш, вика, щипка магданус, хвърляш, вика както падне, вика френско подреждане. Да сложи още едно тук. Да, може, да. Стане 1, 2, 3, 4, 5, 6, шестица. Това дали е щастливо число? Всяко число е щастливо. Добре. Ето сега и рецептата за тази здравословна супа с тиква, целина и моркови. 3 зеленчука, така както съветват монасите в манастира Шаолин. По 3 зеленчука на ядене, за да се чувстваме по-леко. Да. По-лесно да се усвои храната. Да. Ето сега е рецептата. Крем супа от тиква. 400 грама тиква, 200 грама моркови, 100 грама целина, 100 грама орехови ядки,
800 мл вода, 1 чайна лъжица сол. Варим почистените и нарязани тиква, моркови и целина. Когато са готови, пасираме и добавяме сол. Запичаме ореховите ядки в сух тиган. При сервиране поръсваме супата с изпечените орехови ядки. Руснаците казват, че когато сам си приготвиш храната, ядеш с по-голям апетит, а когато към нея добавиш и ръчно нарязани и сушени зеленчуци и подправки, приготвени от самия теб, тогава апетита се увеличава още повече и гозбата е по-сладка. Надявам се да ви е било приятно с днешните ни предложения. Те са вкусни и подходящи и за постещите, и за хората, които обичат да си хапват вкусно, без значение какво има в чинията. Важното е резултатът винаги да е добър. Много ти благодаря. Беше много приятно. Радвам се, че пак бе в нашето предаване и ще продължим да се срещаме, защото от теб има какво да се научи и да разберем още тънкости от здравословната кухня. Благодаря. Довиждане и приятен ден! В съботния ден Петя Петкова-Щифлер ще приготви саламени кошнички и пица питка. От 15:30 не пропускайте повторение на епизод от хитовия сериал «Перла».